Здравейте! Ето, че дойде най-прекрасният ден от месеца, поне за мен и моето семейство, а именно когато се получаваме пратката от Aquasource и вътре са нашите чудесни продукти. И да видим този месец на каква комбинация сме заложили. Течно злато, есенциални масни киселини, грижа за очите, екстра колаген плюс, това е новия колаген с новата и подобрена формула. Коензим Q10. Взех си промоцията, плати 3 коензима. Плати 3 коензима и получи четвърти подарък. Това са 4 опаковки и така цената на един продукт излиза дори и с по-голяма от 30% отстъпка, която по принцип имаме, когато си имаме номер. Moon Balance, Flexibility, Bifidus комплекс, Acidophilus, още един колаген плюс, новата морска енергия, органична зелена енергия, органичен витамин Д, органичните ни водорасли АФА, храна номер 1 в целия свят, и храносмилателни ензими. Това е, мили хора. Надявам се да сте се подготвили за празниците и по време на тях всички знаем, че се събираме с семейство и приятели на отрупани трапези, за да се видим, след като толкова дълго време не сме се виждали. Затова ви препоръчвам храносмилателни ензими, 1-2 броя, според зависи какво количество храна възнамерявате да изедете преди всяко ваше хапване, за да ви е леко на стомаха, за да нямате подоткорен, за да не изпитвате тежест и за да може храната по-лесно да се преработи от тялото и всъщност така да помогнете на вашето тяло да смели количеството храна, което мислите да изядете по празниците. Ако искате да научите повече за личният номер или повече подробности за които и да е от тези продукти, които видяхте, или от тези продукти, които не видяхте, но пък следите, моля, потърсете ме. Насреща съм винаги за вашите въпроси. Благодаря ви!